в бащината къща. Ние сме на тоят имел, дето живели нашите предки, които дошли 200 години назад в този благословение Бесарабския край. Дето бегали от Турции, ами бегали не за красива и луба жизнь и не за пари, ама бегали да си съхранят своята вяра и своята свобода. И ние с нетяните потомки, и ко да ни било, как би ни съвратяло това колело на тая история, ние трябва да знаем и да помним отде сме излянали, кои са нашите корни и как нас навъзпитвали в нашата бащината къща. Ама не на нас да се сприе тази история, ами не иска да можем да го передадем това на нашите деца и на нашите внуци. И затова това всичкото и се прави днеска. И затова ние и днеска се безпокоихме, и бегахме, и шатахме, което това е най-главното да остане. И някой път няма да ме има мен или още някой, но ще остане тая българската култура, тая памет и нашата вяра в това, че ние сме българи и ние няма да се затрием на този свят. Ние ще си съхраним своята идентичност. Искам да кажа, че днеска тъй леко всичко се прави, несмотря на това, че днеска такава погодата. Но това ще ви кажа тоже Божие благословение. Колко молебна се измолихме за дъжд, пък днеска на наискашния ден такъв хубав дъжд, ситен дъжд вали, както пее нашата българка. И нещо надяваме, че ще има урожай, че ще имаме до година пак хубава година и ще имаме пак здрави и ще дойде този мир, дето ние всичките го чакаме. И днеска това нашия концерт, днеска това, дето ние сме тук се сбрали на това откритие, това е нашата молитва и нашата просьба на небесата. Искам да ви предложа днеска да почините, да си получите, а това е нашето, дето толни кръвта, и като свири тая музика и първата нота ги чуваме и нашата кръв начива да игра, и всякой да си иди дома и да бъде днеска щастлив. И да забрави за всичкото плохото, което има на този свят. И да помним, че ние сме суворовци и ние сме повечето тук българи.